Добро утро! Това са новите ми Bare Barics от Рошево. Ако търсите босси обувки за широк крак, за сравнително висок свод и не чак толкова босо усещане за сега, т.е. може би сте начинаещи в босите обувки, Ники спаси там, което бърка в шкафа. Тези са доста добър вариант. Изглеждат някакси така по-масивни. Подметката, разбира се, е гъвкава, не е толкова тънка, може би, поне не е като обувките, с които ходя. Разбира се, не е толкова дебела. Това е борд. Но да, определено са интересни. Удобни са, поне сега ги разтъпвам вкъщи. Ще споделя по-дълготрайни впечатления, като ги поднося повече. Цвета е жесток. Според мен, това е любимият цвят. Така че за сега ги броим за попадение.